Здравейте, приятели! Като в доброто старо време, помниш ли? Ти беше е такъв. Сега ще пуснем малко кадри да те видим какъв беше. Отваряли сме тук, правили сме по 20, по 30 хиляди гледания, по над 1000 абонати от такива пак опенинги. Затова веднага коментари и харесване. Задължително, приятели, ако не сте нови в канала, да се абонирате. Подкрепете го този клип, защото съм дал 120 лева за пакети. Подкрепете го и ще видим какво ще стане. 120 кинта. Хайде сега. Моно, дженте ди сера. Здравейте. С мен е арабчето. Аз малък араби не сдава фарелки. Странно ми е. Аре бе. Е, най-после. Е, какво е най-после? Аз съм. Чакай. Е. Видал. Видал. Не, видал. Това е добре. Мя дай всички пари ги издумкай и няма никски да караме. Ало, па... Ето това е най-големия глупан, дами и господа. Народни ми представители. Не, защото не живете с тези хора. Не, имам 80 лева. Не, имам 80 лева в карта. Нищо, че купиме по-малко. Ето, като ти купуваш пари. Значи, как мога да знаеш колко пари имаш карта? Аз имам много сметки, брат. Имам една сметка дебитна, имам една спестовна, имам 16 000 сметки. Купихме 40 лева. Чай да видим още 30, а? 1600, моля ги купим. Къде не мога да ги купим? Ние сме най-добрите. В света. 70 лева. Айде още 70 лева. Чао ми има още нещо, моля, купим нещо тук. Чао купим още 5 лева. Ти ма викаш смеете го. Дай до стотинка да нема пари тази сметка. Се чуеме какво ги правим тук. Ти колко пари си правим за път? Мога ги изиграм иначе на комар. Е, нема, нема повече. Може си купиш тофи в банята. Ще потрошим 100, ей! Ще потрошим на някой глава. Брат, как може да се падат бордове? Това струва 45 хиляди. Не, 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 телевизор и всичко, бата пари вече нямам, нямам вече пари, свършиха ми пари. Сако, не ми да си... Ай, пък! Ще изкараме кредитна карта, за малко ще купим и... Право, пакове вече няма. Ще купим всичките, по-добре да нямаме, те ни взеха... Ограбиха ни, бата и лично не ни дадоха. Е, какво се радваш, бе? Какво се радваш, бе? Сега ще ги взема парите на тебе, ще ти ги удържа от закуската. Ей, ще ви убива, ей! Дайте ми нещо, бе! Взеха ми парите. Добре, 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 ще купим още FIFA Point. Сега да видим карта, дали ще пробва. 400 лен ще даде тук. 500 лен ще дам, 500 лен ще дам. Само само ми се падне. Нищо, ще ги отваряме до утре. Писна ми, няма на всеки тук да му се пада Роналдиньо, Меси. Не знам какви, ето още пари давахме. Ай, ей, тази карта тук ще занулим. След малко ще занулим. Ако искате още такива моменти, ще ги изгледате след края на нашия пак опенинг. Малко ще бъде дълъг този клип, но останете до края, гледайте го до края и го харесайте, коментирайте го задължително, ще съм ви много признателен и благодарен. Подкрепете канала да е като в доброто старо време, тогава бяхме канал на един месец и правихме по 30 000 гледания. Хайде, благодаря ви, гледайте до край. Хайде сега. Промо паковете. Добре са, почваме. Теклишота. Да, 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 като в доброто старо време. Хайде, тук обаче имаме едно кръстче. Не искам да занимавам Господ с глупости, ама съм дал пари, Господи, и моля ти се, помогни ми, защото всеки път съм дал сумата пари. Борт имаме, Челси имаме, Аспиликуета имаме, добре имаме, по-ще ги продаваме, братле, отивай да... Да, точно така, браво момчето ми, харесаш ми. Продължаваме напред, следващ пакет. Винаги съм е така обнадежден, като давам пари за фифата и винаги, винаги ми го слага у газенцето. Никога не ми дава тази игра, бе, брат. Папа веднага знае анимациите. Той е от такъв фарфалак, се знае преди мен. Аз да играем от 30 години. Не знам нищо, заклевам се. Не знам анимации, не знам. Въобще не знам кога кой ще се появи, честно. Винаги взимам чуш, съм много тъп, бате, защото не мога да сванем. Въобще за какво става въпрос, тези сесенки. О, добър, добър, добър. Типа веднага ги познаваш, по какво ги познаваш? Е, като едното по... Писни ми, как? Е, сега като е по-дебел, като е по-тънко нищо, като е по-дебел. Ступи! Да, на! Ага. Е, са години, ти знаеш и локал това. Ани лайм? Нищо не знам, брат. Ти ги знаеш какви. Нищо е. Локал. Типа много бързо ги знаеш, бе, брат. Испания. Испания. Сием. Валенсия. Ужас. Парехо. Струва ли пари? 47 пейс, боже. Той ще струва максимум, сигурно. Мисля, че моята възрастна баба, 92 годишната, леля донка е по-бързо от него. Това е 30 000. Добре,
Хайде, остави го да има драма. Те явно и другите хора го знаят, че няма играч. Драми, брат, то няма драма. Няма драма. Добре, нищо. Поне ще изкараме некои. Не знам кой да отварям. Всъщност, ние давахме некои лев, но и ще изкараме некои лев. Давахме си парите за някакви игри. Повече пари няма да дам, обаче, защото други ден трябва да ходим на ски. Нова година идва, Коледа идва, аз нямам 2 лева в джоба. Всичко давам да играем. Такъв някакъв няма, пари ли не ми дава пари? Нищо няма, бе, брат, нищо не ни се пада, бе. Фърлихме една турба пари тука, бе. По-добре да ги бехме изпили, бе. Да, къде ли викате ракия, но да го направим. Ракия ще бе да направим цели бидони, то. Копа. Имаме 100, отвори един гол. Пак и да се знае, че вече нямаш пари. Повече няма да даваме пари. Мафията тия пари не ги е намерила на улица. Не искам вече да ви давам пари! Върнете си ми парите, бе! Върнете си ми парите, бе! Върнете ми всичко пари, бе! Сега ще им пишем на тея, ей! Сега ще ги съсипем, казвам ти! Ще си искам парите! Ако не, сега ще си купувам с те! Паси майката, тея ми взеха парите! И ще отварям състоите! Това е всеки път, бат! Борт, добре, тоя вратар! Ими вратар не щем да ми се пада! Да ти кажа честно! А! Ай, Максимин! И сет Максимин! О, браво! Това е добър пакет! Това е добър пакет. Ще го продадем. Ще го запазиме. Нека толкова лайфи за играта. Днеска. Първи, официално. Ние играем от сумата и време. Значи това пакет беше много добър. Един Бруно, ако ни се падне. Това пакет беше много добър. Бруно, ако ми се падне, тук ще се осерем. И ще направим английски отбор. Нема, аз Бруно дойде ли. Това бате пак ни се повтара. Отварям още един. Добре, тук изкарахме от този пакет, нали? 50 000 от един пакет изкарахме. Добре, добре. Добре, доволен съм, момче. 350 ли струват? Те колко са тези пакети, бе? Те не са 750 пакети. А, пакборд, чакай. Пакборд, Аржентина, нападал те, бе, Икарди. Хуй. А? Кажи, бе. Хуй. Какво? Какво те питам? Не те слушам, бе. Защо не ме слушаш, тапанар? Добре, стига си викал, че след малко ще забия една тъпа. Ще викам, хората искат атракция. А, даваш ми на мен да отварям. И давате, ти ми взе парите, викам ти от толкова. Тия 15 000 да отваряме по-добре по 150 да даваме стифа. Пълни си да отварям от 750. Ще отваряме до утре. Ще отваряме до утре, абе не, бе. Слези додолу да имам какви. Добре, това са някакви тъпоти. Какви сте тъпоти, бе? Не знам. Какви сте детски анимации тук, детски игрички, бе? Как се отваря, бе, бро? Чакай, бе. Виждам. Ти ме имаш за ептен тъп. Аз не те имам, ти си. Затвори си очите, бе. Ти ги знаеш анимациите и ме дразниш, бе, братле. Добре, не ти казвам. Германия, Рудигер, Рудигер. Ама той па не струва пари, аз не струва ли пари? Е, па не знам колко струва. Аре, виж. Е много добър, принципът е много добър. Е, па добър е, що да не? Нищо друго. Салчек. Мисля, че е 20 000, да? 20 000 и ще ми кажеш, че не е добре. Е, може да е по-малко. 11. Добре, 11 хиляди. Па как да не е добре, бе, брат ми, ние наприхме. Искаме Бруно. Искаме Бруно! Искаме Бруно! Искаме Бруно! Или Роналдо. Добре, брат. Хуй. Хуй, хуй, Америка. Е, Роналдо, ако се падне... Ей, топа, 7-7. Моли 7-7 да ни се падне, бе, матко. Да ни се падат от ние 77 деца. Ние след малко ще запълниме това, бе. Ими, не пращи всички. 1000 коинс ни дадох. Не, ще изкараме. 1000 лева, ще ти дам. Те 1000 коинс ще ти дам да си купиш кола за 1000 лева. Давай. Нали искаш да ставаш шофьор, бате, той с две леви ръце, той не може да ходи, па ще кара кола. Това бате не знае как. Ама е, скипай ги, защото ме драма. Бате, ти не можеш да ходиш по улицата в права линия, ти си толкова смотан, спомнеш се. Не, не искам да не мога, ходиш, защото трепава. А, това е цъфа кам, абе, педерас такъв. И той се продава, добре, пост. Кажи ми, бате, как ще изкараш ти книжка, ти ще отрепаш някой човек. Да, удухаш. Ти ще изтрепаш хората. Добре, ама моля те, ти ги тръгвате, защото се дерват. Ама аз къде знам кой къв е добре, аз не ги знам анимациите. Ти я ги прибирам. Е, до тук имаме един пакет. С информ, с... Сейнт Максимин и кой друг? И още некои. Имаме... Друго... Забрих. Мо, отворим още 11 пакета такива. Мате, те от 7500 са тъп. Пак е борт. Пак е борт. Киеза, добре. Киеза, ние го имаме. С него играеме, 10 хиляди струва Киеза, не е лошо, добре. Всъщност е добре, но не е удар, къвто очакваме. Ние очакваме много по-голем удар, не очаквам да ги изрива. Един Роналдо, буф. Е, Роналдо, бате, тук как отворен прозореца, направо се засилвам и скача. Пак борд. Ама ти ще си играеш с него. Много бордове. Кам! Мейсън Маунт. Не е много добре.
става. Продължаваме. Още отваряме. Можем да ви отваряме до утре, да, приятели, пакет, с 150 FIFA points, по-ефтините такова, ама по-добре да отваряме по-скъпите пакети. Ние пак ще отваряме така един час. И пак си отваряш, да. Тук имаме Скот Мактомини, наш човек. Манчестър Юнайтед, нали знаете? Не забравяйте да дадете по едно харесване, приятели. Нищо не ви коства, но на мен ми коства много, защото искам да имам харесвания. Да съм лайкван. Да съм вървежен. Нищо, мате. Абсолютно нищо. Един хубав пакет. И нищо повече. Рудигер. И Кьеза имаме. Абе, не мога да се оплача. Абе, не мога да се оплача. Друг път сме по-зле. Друг път сме по-зле, приятел. Айде, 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 ЦСКА. Last Watch ли? Свършиха, не, още малко. Чакай. Ще отвориме накрая Last Watch. Така че спокойно. И защо отваряш това пакет, мате? Нема други вече. Няма други ли? Верно ли бе, братле? Ебатата панарите. Ти си ги скипваме, тия ще са бързи. Гонсало и Гоин, каква брада има? Защо Quick Sell, бе? Ефти ли? Няма място вече, и ефти. Като няма място, ги прибери в клуба, аз по ще си ги продам. 15 пакета ще отворим. Как да дубликат да вкарам в клуба? Ти, момник ли си? Домбеле? Кажи ми, ти тъп ли си? Що? Не мога вкараш дубликат. Ма ние имахме ли го това? Да. Сега разбрах. Тук ще поизчакаш, тук не са така паковете, тук няма нищо. И защо добре, сте такива смотаните? Да сме много доволни. Който и да е. Айде, имам още 10 пакет. Не е локаут. Добре, да има поне Ланс Толоча да го върши от това. Ланс Толоча, ако не е добър, той е трейдъбъл ли? Не е трейдъбъл. Абе, сета, бе. Колко даде за него? Какво даде? Нищо бе, те ти го подарят от тия. Играта нещо да ни подари. Не мога повера. Поне си мисля, че е гарантирано, но не съм сигурен да е гарантирано. Какво има тук? То Данил струва 3000 бе, братле, продаде ли го? Голема работа. Е, стига бе, братле, продаде играч за 600 место да вземе 3000 бе. Сега ще кажа. Гродонце. Локаут, добре. Урис. Франция, Урис, струва ли пари? Е, струва пари, бе, какво? Радвай се, бе. Какво да струва, бе? Струва, бе, бе. 7-5 пакет, добре, бе. Не, и глейко. 13 хиляди. Те трябва да се дигнат и 8 седмици, ама не знам кога ще се дигнат. Се дигнат, пази. Нема ги продавам, бе. Не. Ти ще отваряш и дай да си отваря. А, отваря ти. И без това изкарах 50 лева от тебе, хората ще видят клипа. Така че аз съм ги избил повярно. Между другото играхме мачове. Ние на 100 лева играхме всъщност. Ще видите. Много сериозни мачове. Ама ще се завръщаме вече по-често. Родриго, ще качваме по-често. И не плюй това грозде. Абе аз си ям грозде, бе. Аз съм аматьор, аз съм професионалист вече. Аз забравих да снимам. Хората не ме гледат вече. Португалия. Роналдо. Бате, много слаби пакети, бе. И слаби, слаби, какво правиш? Локал пак. Германия. Тони Крос. Е, той ще струва много след време. Не, а струва никога много. Това е максимум 20-30 хиляди. Струваше 50 по едно време, братле, на миналата FIFA. Миналата може, та всичко е различно. Добре, ле, поне изкарахме два локаута. Ами изкарахме? Но не е това, което трябваше да е. Гледа ли на пик-пук? Не, човек отдава 400 лева. По-зле му беха от нашите награди, бата. Ние давахме по-малко. Аз от него гледам да не давам пари. И аз едно време давах и фалирах. Човек отдава парата и нищо. И накрая... Тъжно ми беше, честно, тъжно ми беше. Ние не давахме много пари. Абе не са и малко, бате. Пак трябва да ще ям грозде. Тя сто, няма ли за какво ги дам, бе? Грозде ще ям да не знам до кога. Няма за какво ги дам. Няма за какво ги еш. Еми време за... Айде! Два пакета. Два пакета остават. Стискайте палци, ей! Но тук не сме много зле, може и по-добре, може, но може и по-зле. Е, къв е това, бате? Какви сте, бе?
Сега е момента. Дали е гарантиран, не знам. Нали вече е време, май? Трябва да е време. 1 октомври и 5 часа там някакво си. Да, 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 да. 8 часа е минало. Айде, моля те, моля те. Един рунал. Айде. Затвори очи, айде. Айде, какво ще затваря? Айде, като едно време, бе. Затваряй. Няма да гледаш. Няма да гледаш. Последен пак. Па си разби главата. Кура ми Янковат. Никой не съм отварял. Аз съм отварял. Връщи се ръка. Няма да гледаш. Зай. Не гледам. Бордо да лайн. Сигурно не. Капно зубка. Бурки! Абе какъв е това, бе? Ще ти щупа и пури всичко, бе! Взеха ми парите, бе! Испания! Хав! Е, бате, защо така, бе? Е, за а какви сте имам аз това? Те дигат ли се? Да, ако има инфо. Чай, че нещо ми трепери тук. Получавам инсулт. Ако има информ, много напрежение, бе. Дай как ми трепя? Ще се видя. Еми, това е от нас, приятели. Кво друго? Не. Ще видите друг клип. Играхме едно в едно. Гледай, един Алба, един Грилиш да ни беше дал. Гледай, гледай, какви са хуи пакетите. Защо не е по-хуй пакети? Саул, дали ще се дигне, бе? Ние трябва да го пазим, бе. То няма какво друго да правиш. Трябва да го правиш. И ми това от нас, приятели, можеш и по-добре, но можеш и по-зле, така че дайте лайк и се абонирате, покажи отбора ни да го видят хората. Уйди, че хората чакат да видят отбора. Той утре има... Трябва ще изчакаме по-хубавите пакети да го намалят. Ето го нашият отбор. Разбира се, Франки си играе в центъра, но това е за... Те знаят, бе, са тъпо. Некои ме питаха. Не ги обиждай. Ето нашия отбор. Там имаме Серхио Агуеро, отдолу ми се падна. Ще го продаваме. Но чакаме да се дигне цената. Мбапе, разбира се, трейдъл. Лукас Мора се дигне на 20 000, ама не верно. Лукас Мора. 8 е новата. Беше 8 тройка миналата FIFA. Мисля. Това е нашия отбор. Серхио Рамос е перфектен. Ако имате PlayStation 4, няма да разберете, защото там само пейса е важен. Но в петицата Серхио Рамос застава и не мога да го минеш, вратле. Няма значение, 70 пейс, че е. Тука пейса не е чак от, така, от такова значение. Аре, да ходим да вечеряме. Това от нас. Аре, ходим да вечеряме. Ще се видим пак. Аз папам гроз, защото си давах парите и... Крайна сметка не мога да кажа, нищо не ни се паднавате. Давали сме и Камовинга да ми беше дал, бате, по-щех да се кефа. По 500 лева сме давали в тази игра и по-не са ни се падали. Добре, аре. Некой не е повече. Ще ги избиеме по някакъв друг начин. Отиваме на казино, аре. Нищо не е, стомъцът. Нищо не, аз си го отворя. 50 500. Не искам вече да ви дам пари. Върнете си ми парите, бе! Върнете си ми парите, бе! Върнете ми всичко пари, бе! Сега ще им пишем на тел, ей! Сега ще ги съсипем, казвам ти. Ще си искам парите. Ако не, сега ще си купувам с те. Паси майката, те ми взеха парите. Ай, мой, ви си парите, нещо ви си парите. Да отваряме ли от тея? Хари ге, отваряме ли от тея? 15 000 кости дърта. Аз съм вече абсолютно отчаян. Аз съм много повече на така да се подбави. Нищо. И от това да се пада. Сега пръскам в очите с дезодорант. Няма да гледаш. Последен пак. Па си разби главата. Кура ми Янковат. Как се казва това? Аз не знам как се казва. Канабри. Канабри.
50 000 пакет, човек. Това е... Това е престъпление срещу човечеството. Повече пари няма да дам. Това е пак опенинга. А, ти има само 200. Другия път. Чакайте драфтове, мрафтове и какво ли не е още игра. Не гледам. Бордо на лайн. Сигурно не. Капно за кръв. Бурки! Абе какъв е това, бе? Ще ти щупа и пури всичко, бе! Взеха ми парите, бе! Край! Пу, бе! Тема, майка му, нема, бе! Това беше от нас, приятели! О! Ако епизода ви хареса, дайте лайк, абонирайте се, натиснете камбанката, щупете камбанката да ми гледате глупостите. Псувайте го в коментарите! Не ме псувайте, защото ще ви блокирам отсекъде. Обичайте ме! Него! И това е от нас. Аре, бейме си, играме, не имаме пари. Не имаме нищо, няма.